Турският премиер Ахмед Давутоглу пристигна в България, след като посети Азербайджан и Кипър с колегата си Бойко Борисов. Те обсъдиха всички важни за двете страни теми, като едни от основните са енергийните проекти и проблема с бежанците. На въпрос на турска медия, България ще продължи ли да изгражда оградата по границата между двете държави, Бойко Борисов каза, че тази ограда е нужна, за да се справим с миграционния поток, за да могат мигрантите да бъдат насочени към КПП-тата и те да преминават за в нашите държави. Чуйте още какво казаха двамата премиери. За това, както виждате, това не вгорчава нашето отношение. Напротив, търсиме начин да не мислите, че на нас ни се дават толкова пари да правиме ограда. Не ни се дават нито на нас, нито на турската страна. Нито искаме да се градиме един от друг. Но такава е ситуацията и ние трябва максимум да положим усилия за решаването на проблема. Турският премиер Давутоглу съобщи, че с българският си колега Борисов са обсъждали отношенията с Русия след инцидента с сваления руски боен самолет. Давутоглу декларира, че Турция няма желание за напрежение с Русия. Това влияе на съседните региони и на световния мир. Турция и България са съседни и съюзнически държави. Затова отношенията с Русия са въпроси, които касаят страните ни отблизо. В Брюксел дадах всеобхватна информация за отношенията с Сирия и Русия. Но искам да кажа ясно, между Турция и Русия напрежението от границата с Сирия произлезе от желанието да опазим границата си и да защитим въздушното си пространство. Бойко Борисов пък каза, че по този въпрос България ще прояви търпение. Мога само да призова, защото над Черно море, над нашата територия, над нашата граница е хубаво да има мир и да развиваме икономиките и присъединяването. Надявам се на разум и от двете страни. Много години са били първи приятели Русия и Турция да намерят начин и сега да си оправят отношенията. Така че ние и този път ще си проявиме търпението и пожелавам успех в това начинание. Благодаря. Ахмед Давутоглу благодари на Бойко Борисов за подкрепата, която Турция е получила за членството в Европейския съюз.